Здравейте, отново включвам се, за да предам малко яснота върху едно често срещано явление сред помагащите специалисти. Позвъняване по телефона и питане: здравейте, психолог Сабриев. Смятам, че имам такива прояви. Това симптоми на какво съм? Или какви са симптомите на дадена диагноза? Аз имам ли я? Съжалявам, няма как в телефонен разговор да бъде поставено каквото и да било като съмнения, опасения, пък дори и диагнози. Не си го позволявам дори на място в кабинета. Бъдете здрави и по-информирани.